Здравейте, скъпи приятели, аз съм Бан. Добре дошли в поредният ми влог в моят YouTube. Надежда се притесни, защото тук малко разля. Водичка. Спокойно е писане. Не е станало кое знае какво. Така. Та добре дошли в моят канал. Надявам се да ви харесва това видео, което ще гледате сега, защото отивам на село. Приготвил съм си багажа. Цял сак с две тениски, два чорапа и два пъти боксерки, защото съм за уикенда. Това е моят багаж по мъжки. Прибирам се по моя край, ще бъде влог от моето село Садина, предимно оттам ще бъде, защото отиваме на село Предяло да му помагаме. Има доста работа, защото знаете, сега се постопля времето и на село веднага излиза много работа. Така че приятно гледане! И така хронологично започваме от София към Варна. Имам малко работа там, след което минавам през Разград, за да оставя всичкия този багаж. И накрая Попово, да се видя с майка. И утре сутринта, рано-рано, винаги така, на север се ходи рано, с брат ми отиваме на село Предядо, да работим. Скъпи приятели, след много часове път, 10 сутринта тръгнах, вече е 7 вечерта, а и накрая съм в село Светлина. Знаете, много пъти съм правил клипове от това прекрасно място. Ето тук сме се събрали отзад, хапваме, пиваме. Много приятничко, много готино и утре отиваме на село Предядо. Скъпи приятели, вече съм в Попово при майка ми. Тя се крие, малко се пресня. Леля Вирени, покажи сега тук. Утре ще ходим с брат ми на село Предядо, както знаете. Мама е направила зеле. Тук е направила кебапчета, наденици. Глей, какво става? Целият хладилник е в буркани и в кутии с манджи. Какво си направила мама на дядо? Я сега кажи. Презентирай менюто само по така бопехния, по... Тъй, бопех. Бобин чушки с бял сос, тъй, супа-топчета. Супа-топчета. Купривена супа с жива куприва. Жива куприва от Леля Райни, нали? Да. Така. И пилешка яхния с много лук. Да, лучена е така яхния, да, както си му реда. И да, готвено и зеле, прясно зеле. С печена наденичка. Ох, мале. И пържени филийки винаги като и остане на мама малко масълце, такова олиоце или яйчице и винаги пражва двете пържени филийки. Ох, красота. Как е, Вирени? Да е жив и здрав дядо ти, със мерак да си геди. И ти да си жива и здрава, Марин. Ти не мога да разбера, ти като някой вампир, е кръв ли пиш, че с такава млада лика? Е, давай, леко става, врача. На ку 52, 55. Да. Глеб, врача. Бижутерияка. О, мамо, айде да ходим сега оттатък да пим по една биричка. Къй, приятели, вече официално мога да ви кажа здравейте от село. Пристигнахме преди малко, малко закъсняхме, но няма значение, ще наваксаме. Ето тук ще трябва да правим някакви... Това не го си ведем, стави реклама. Шпакловки. О, полекичка. Брат ми тук носи някакви работи, аз ще кося. Абе, работа като на село. Така че да действаме, че няма време. Его и дядката. Чака тука на тяга се. Кари, какво направихте, бе? Какво стана, бе? Ето е косачката. Багажа сме го смъкнали. Прибрали сме джипа тук вътре в двора. И аз ще кося там отпред, пред вкъщи. И така, абе има се работа. Действаме. Великото косене. Нека да започне. Yeah. Ще каква хубава тениска имам на Soulfly. Тъй си тук сега, я да те питам, тъс трябва да я косели или да оставя на овците да свършат тъс работа? Бива, нали? Бива, тя работят. Кажи сега за саденчени, че сме най-хубави. Кога да кажа? Капанците няма кога да стане. Най-работните са. Нали? Да. Няма грешка. Да, колко овце имаш? Седем. Седем, а агнанцата колко са? Агнанцата по две. По две? Да. О, браво. Има и млад кочленци, 8. Берекет верс. Как да, се казва кочленцето? Да. Кочленцето Бойко му вика. Бойко. Бойко, защото много слуша. Сега като викна и ще се върнат. Е, сега тук и ще се върнат. Чакай да кажи ги. Хубавите овчици. Ма трябва да дориш там на края. Трябва да ги пострижи скоро. Сега са постопля. Чакай да е май месец. Тогава ли? Началото, да. Тогава се стрижат. Сега не се стрижат още. Браво. Където и да се видиш с някого в Садина, всички са, дори и да не се познаваш, винаги да поздравяваш. Забрах да ви покажа финалния резултат. Сега то не е кой знае какво, ама малко от малко е така да има вид. И тук малко поукусих.
пред гаражите. Човека отива при овцете си. Аз влезам вътре да видя дали има нужда от помощ, дядо, брат ми. А тук вътре вижте, тук са асмите. Вижте, няма една тревичка, дядо ми как се го поддържа на 84 години. Тук си е пуснал един ред лук, мисля, че е това. Просто образцова работа, сам. Погледнете, тревичка няма. Кво да говоря? Старите хора са научени на бачкане. Това е положението. Брат ми и дядо тук сега режат това гипс картон. Защото тук сложихме нова врата. И брат ми иска тук да общо взето да поизмажем. Да направим както трябва да бъде. А нали се сещате, че ние може да го платим това нещо, някой да го свърши. Обаче, когато може да го свърши сам, що да не го свърши сам, нали? Затова дядо ни е научил, като бяхме по-малки, на всичко. Нищо не ни е чуждо тук. Всичко може да го свършим с двете си ръце. Брат ми сега е подел инициативата тук, много държи той да го направи, но съм сигурен, че ще се случи. И едва когато свършим работата, тогава ще седне да се яде. Тук малко така. Дядо много добре се поддържа чистичко, после ще поизчистим тук малко, защото все пак влизаме с обувки и т.н. Но ето моя стаичката. Всичко както трябва. Вижте, значи тук градинката, тая градинка баба я поддържаше. Сега дядо гледам и тук си купал градинката, нали? Ай, та сама леже скубах и не е тревата. А, така. Вижте сега колко е всичко прилежно. Гледайте там за какво става въпрос. Дядо казва, че много време му отнел дравчетата да ги вароса. Няма трева в двора, няма нищо. Дядо, защо се варосват това дърветата? Порите на кората се крият паразитите. Аха. Там се снасят яйцата. И сега като се запролети, тръгват нагоре и отиват да инжектират плода. Дават пред цъфтежно пръскане, след цъфтежно, а пък то ще има ли сладиня, вали отделна работа. Ясно. Разбрах. Виж и расът съм произвел тук на прозорца. А, чакай да покажем. А това е доматина, ли? Браво. Няма да съдиш краставици. Краставицата иска всяка сутрин поливка. Всяка сутрин. Пък домачът поли на седмицата един път, два пъти. Двама на пенка, да иди на седмицата. Не е готово. Готвено зеле с наденичка. На здраве! Кой струва здрав, че да? Кой е това? Що не ръчи дядо ракийка? Защото късно стана, преди той бира пи. На здраве, младежи! Да. Той дядо, като яде, не говори. Като се найде, тогава спочва да говори. Баба, като бе жива тук, като сложим масата, сядаме и баба... Ай сега, давайте, разказвайте. Нещо ново вето. Пък дядо дума не обелва. Той яде, докато яде, не говори. Като се найде, тогава вече почва да се включва. Нали тъй дядо, докато се храниш, не говориш? Абе, забрял за едно. Бух съм се на бъдва, дядо. Кво е? Помагайте на хората. Помагайте на хората. И колко време беше съветник? Е, един мандат. Трябва да съм дал около 3000 лева членски внос, съм платил за този дед духа. Един път, един партиен имахме от Минчо... Не. Как беше името да идва майка му събрава? Не съм те питал, кое ти било най-хубаво да караш бензиновоз, автобусен шофьор. За линейката няма да те питам, защото знам, че не ти харесва. Най-хубавите им години са били у Петров. 12 години карах маза. 6-7 курса от Попол, от склада от Петрол до бензиностанца съм правил на ден. 6-7 курса по 8 кубика. През сметка колко горил са и харчило по бензиностанците. От Русия идваме, насам има и на партизанска чешма в една олама в ниското. И както карам, гледам в снега, стадо сърни има около 100 бройки и 2 вълка подир тях бягат. И те бягат, пък се спрат и се обръщат сърните. Добре, ама това ги забавя. И вълците не спират, пък те продължават. И разстоянието се скъсява. И в момента вече, когато наблизко вълка, шофани, и аз се увлеча на гледката там, слизам в оломата и губя гледката. И когато на по-високото, един лежи
малка лежи, а другия се занимава с нея и фърчи сняг наоколо. И аз към на управителя, дай да едим да вземем тази сърно. Как той вика, ще се напълня обувките. Той има щета пръстен сняг. Абе викам, ето штанга има тук, е го има чук. Въоръжавам се. Тук куче ще избягай към айбахло. Нека ти избягай към пък ти ще се върна. И с къв акъл, ако беше ми удисал, ще да отидим. Какво правите с палка за мухи тук? Е, би мухите, бе, като седнете. Като седнеш има кацат мухи, ле. Тук ужас беше, бе. Тук ужас беше, бе. Що не седнеш над черката, сам седнеш. И че то не е студено дървото, за какво ми е черката. Баба вечно тук киснеш на пейката. Тук и беше на нея запазеното място. Да кажем, че едва ми един час преди ти излиза. Тая не беше тя, тая. Да. Бях вече възрастен, голямо момче и тя не ми казваше, че е болна, пък аз виждах, че не е добре. Един единствен път ми каза тъй нещо и вика, сега Кайче, да знаеш, ще правя ни лъче терапия, ще ми опада косата. От химията ме опада косата, обаче нали да ни казва химиотерапия, защото много силна дума. И лъче терапия, вика, ще ми опада малко косата, нали да не се стряска, защото нямаш както и да го скри. И само ти ми каза, нищо друго не ми каза. Докът беше жива, тъй не ми каза, аз съм онкоболна. Преде закараме обяла, на каза и тя с пари ги прибери. Тя се усетила, обаче не ми споделяш нищо. Ей тя пари като даде, тогава се разбрах, че вече за нея е ясно. И сега те вижка да ме информирате. И какво да кажа? Потървала се ли към? Вижте сега дядо кафе сладичък. Тук понеже вика пералнята като центрофужи има трептиния и да не падне някой от препаратите. И вижте го как с канапчето, как си ги вързал тук. Омекотител, че прах, че си има свински сапун. Тук калгон за пералнята да не става варовик. Ехто и диденцето, вижте го кафе сладичък. Скъпи приятели, докато съм тук на това прекрасно място на село, искам да използвам възможността, за да ви покажа малко функции на моят телефон, с който снимам този влог, а именно Galaxy S24 Ultra. И една от функциите е Photo Assist. Сега ще направя една снимка на ето тази прекрасна улица, която е забравена от Господа, но всъщност е много красива, защото цялата е в зеленина. И ще си сложа ето така ръката и ще видим дали Photo Assist ще успее да ми премахне ръката, така че да бъде естествено. Чакайте, че щях да забравя Galaxy AI. Активен е на други устройства на Samsung. Ето тук ще изпиша, за да видите. Ако притежавате някои от тези устройства, можете просто да си апдейтнете софтуера и вече ще имате AI на телефона си, което е жестоко. Ей, сега каква просмокачка има тук на село. Какво пиши тук? Ралец. Ралец. Тая просмокачка е 100% на моне, може би 40 години. Обаче е огън. Газ. Проходилката. Тя всъщност баба още взето не си е тръгвала от тая къща. Баба си е тук. Ето това си беше нейното. Аз го купувах от София. Се спомням, брат ми беше помолил. Това и беше нейната бастунка, представителната, като ходеше по центъра. По-специална. Ето вижте, тук стои инвалидна количка, което баба така и не пожела да седне тук. Баба беше с изключително силен нрав и дух. И нито за момент не седна в тази инвалидна количка, която, както виждате, е затрупана от черги, защото тя не пожела да седне в нея. Но вижте какво намерих. Кълбо прежда. Баба, докато беше жива до последните мигове, тя не спираше да плете чорапи, терлици за мен, за брат ми, за жените ни. Ето този терлик е на баба. Слагаше се отдолу така подсигурители, ако мога така да го нарека, защото тя
не можеше да ходи с обувки, ходеше само с терлици дори и навън. Какво да ви кажа? Ей го, как стои с куките на баба? Баба е тук, тя не си е тръгвала. Баба Радка. Знам, че много хора помните баба Радка. Моите видеа. Е, така ще я споменавам аз винаги. Баба Радка беше наистина невероятен човек. А това е баща ми. Ох, стана ми само с метлата да обера паяжините и съм готов. Много спомени ме навяват и много носталгия и ми е много мъчно за тая къща. И имам някакви големи идеи за нея, но няма да казвам нищо сериозно и нищо конкретно и нищо голямо и гръмко сега. По-скоро във времето тук, какво ще случва, ще се случва, но искам да ви покажа нещо. Това е килера. Тая стълба води към тавана на къщата. Нали, ясно е, че тук работата е пократителна, но тук има много голям потенциал. Представям си някакви неща и те ще се случат. Е, кажи честно, това нещо като малък, как го опъвах. Чакай, сега ще пробвам. Хайде, бро. Ай, секунд. Обрах паяжените колкото мога. Сега да видим тук брат ми, кова е свършил. Той се събира вече тъкъмите. Ааа, браво. Аз забрах да снимам в началото, тук беше... Е, ще има едно финно после, ама това трябва да... браво! Аз забрах да снимам в началото, тук беше... Тя да го заслужава. И така, скъпи приятели, в шеги и закачки... Вече се стъмни, но няма повече да правя клипове, това беше за днес. И както много често се случва, слагам край на влога от София, докато обработвам клипа тук в къщи. Така че благодаря ви, че гледахте клипа, надявам се да ви е харесва. За мен това е един от най-хубавите клипове, които съм правил последно време. Ако ви харесва, ще продължавам да правя такива видеа, свързани с село. Благодаря ви.